Добре дошла в това женствено пространство. Настани се удобно. Отпусни тялото си и затвори очи. Вдишай дълбоко и издишай плавно. Позволи на тялото си да се отпусне. Позволи на съзнанието си да приема. Слушай тези афирмации, заредени с женственост. Повтаряй ги на ум, така сякаш са твои собствени мисли. Аз съм най-красивата, която някога съм била. Аз притежавам обаятелна красота. Аз имам перфектно изразени черти и идеално изваяни форми. Моята красота е божествена. Моята красота е магнетична. Моята красота е уникална. Очите ми са толкова изразителни. Погледът ми е пленителен. Устните ми са сочни и с перфектна форма. Косата ми е здрава и блестяща. Усмивката ми е ослепителна. Всеки, който ме погледне, остава в транс. Красотата ми хипнотизира. Движа се с божествена грация. Толкова съм елегантна. Формите ми са изваяни детайлно и толкова перфектно. Тялото ми е изкуство. Аз съм просто величествена. Красива съм отвътре и отвън. Озарявам всяко място, на което отида, с красотата си. Постоянно получавам комплименти за перфектния си вид. Всички са склонни да ми се подчиняват толкова лесно, само защото съм красива. Получавам всичко, което желая, толкова лесно, само защото съм божествено красива. Красотата ми е стандарт, красотата ми е идеал, красотата ми е вдъхновение. Аз съм съвършенство в женствена форма. Моята женственост се откроява. Моята женственост е нежна, елегантна и толкова магнетична. Ставам все по-красива всяка секунда. Ставам все по-женствена с всяко мое движение. Енергията ми става все по-силна с всяко мое вдишване. Красотата ми привлича само щастие за мен. Красотата ми привлича само правилни за мен хора. Красотата ми привлича само благоприятни ситуации в живота ми. Благодарна съм за своята божествена красота. Благодарна съм за своето присъствие. Благодарна съм, че съм толкова женствена и изящна. Моята красота е моята привилегия, винаги и навсякъде. Вдишай дълбоко. Приеми тази трансформираща енергия. Издишай плавно. Усети как в теб се пробуждат женствеността и силата. Усети как енергията ти става мощна и магнетична. Запази това усещане в себе си. Когато си готова, бавно и нежно отвори очи.